Здравейте хора, аз съм Нанка и днес ще играем геометри данс отново и ще се опитаме, като видяхте в наклада, да минем фингър данс. Така, ето фингър данс, нека да започваме. Ще играем и други нива, просто искам само да го тествам. Само ще ги десна опита. Страхотно, просто гениално. Никога няма на този фингър данс. Иначе два пъти съм го минала. Добре. Окей. Омага хора, какво правя? Моля само тихо. Омага! Буквално как тя тук? Хората! Как умрях тук, бе, човеки? Как умрях тук? Той беше много камера. Тя камера не знам как да я направя хора, за да видите ти. Както другите ютубъри. Не знам как да я пусна минка, сега я правя тъй. И пак винтате. От тук от камерата аз винтам кисна винта. Хецна го инфо. Окей. Ти бе поне първи опит нормално. Първи опит, този не мога да гледам нивото как човек. Какво с теб? Тук нищо няма направо, налагам това. Има начин, чакай. Така. Ставаме тук. Не, чакай го. Писаме К, Л, Б, Т, Клъб степ. Идваме тук. И буквално някъде трябва да има на клуб степ. Написах го буквално грешно. Каквото и да. И Х. Не. И така трябва да е. Клуб степ. Да, този път е правилно. Този път го написах правилно. Само чакаме да нареди. Ето. Грешни ти по сменда. Но това е лесното. Ето вижте. Ще е лесно. Сме много добре да го минем. Просто какво им пречи. Да му екипа да е по-интересна. Не, все пак трябва да минем. Мога да направя някое видео, което с някакво ниво поред да минавам. Първото, стереомагнит, вакуум трак, Power Games и там нататък. Тук трябва да внимавам. Въй. Буквално без клиповете ги няма. Виждате колко по-лесно е нивото. Омага за малко да умра. Не бе брат! На 100! Стига!
Направо ще спра тази игра някой ден. Първия ми юмрук. Де едно път. Той яки няма дори писне по клинта да направя. О, бомбе, тая игра си кух направя, не знам. Трябва да влизна тук. Уй! Направо той го направя, че му бъдат. А честно ли капкон? Малко направо не излезе вече. Малко. Айде смирайме. Ви вече го правите. Какво ти 3? Дедлок 3 клеткам. Дедлок. Какво му брат? Мале, не мога да напусна едно дедлок. Ето, това ниво е. Ето. Не бе. Ай, дедлок. Минавах съм го, думно там. Минах на по-тъл ниво, не мога мина код тип. Останал. Ап! Какво? Направо нямам тя. Оле, бомбе! Ако бях на нервя, не знам вече към другите видеа в геометрия да как на нервя. Там си хвърчат столове, телефони, милиони, всичко. Окей! Брат, какво се случва? Що? Майко мила! Не, направо нямам думи, камби. Сте от какя? Окей. Вали, направо, той е вече досадно. Досадното и почна да ме нервира. Който е минал дедлок, го поздравявам направо. Никога няма. Аз съм го минал, но не е истинския. Ето, чакай. Дай, тук да се помъча. Добре, той е много досан, като не снимам, значи мога да го мина 100 пъти. А като снимам, като не снимам, мога да го мина 100 пъти. Като не снимам, О, боже, винаги ги обърквам. Като не снимам, не мога да го минам 100 пъти, като снимам, не мога един път да го минам. Ето и вече ме изгледа супер много. Той не може да е. Вие колко са малки тия. Омага. Не знам дали видите добре, но сега... Не. Първите удари вече са... Първите нерви вече са тук. Кое ниво да питам, не знам вече. Не знам. Един
финален опит. Ай на да го опитаме. Топа, тук съм много слаб. Не, направо. И последен опит тук и край. Само финален опит. Хубавото и безхливото и видео, надявам се да ви харесва. Поне накрая направихме нов рекорд. И поне накрая имахме надежда и направихме нов рекорд. Така че ако това видео ви е хареснало, не забравяйте да оставите под лайк, да се абонирате на канала с камбанката, за да не изпуснете всяко ново видео или стрим или форт, когато пусна в канала. Така че от мен чао! Айде!